Да стане човек свещеник е много особено. Нито може да се натиска за това нещо, нито пък да не го въобще да не го иска. Това е желание, което е от Бога. Както казваше един стар свещеник, това е пламък, който пада в сърцето на християнина и той пламък не може да се угаси. Ако ми беше казал някой преди 20 години, че стане свещеник, нямаше да се доповярвам въобще. Днес храм Свети цар Борис I във варненския квартал Аспарухово се отслужва специална литургия. Литургия на преждеосвещените дарове. Тоест, тялото и кръвта, които се преподават на вярващите християни, са осветени на предна литургия, обикновено в неделния ден. Тази литургия обикновено се извършвала нощно време и оттам е останала традицията да бъде на свещи или да бъде на сумрак. С годините, с вековете е изнесена за по-практично да бъде сутрин. През първите векове православните християни са участвали на света литургия всеки ден, се причитявали всеки ден. И това за тях е било изключително важно, защото живота на християнина е самия Христос. През дните на Великия пост обаче литургии не се отслужвали. Така е подредила църквата и това подсказва на православните християни колко им да усетят липсата на Бога. Липсата на участие в този живот. Но по снисхождение тази литургия се отслужва в сряда и в петък. Да, Господи, Царю, даруй ми да видя моите прегрешения и да не осъждам брата си, защото си благословен во век и веков. Човек, влизайки в църква, не става веднага свещеник. Моето детство и моето юношество мина съвсем нормално, като съм нормален градски младеж, образование, казарма. Разбира се, като всеки млад човек имах своите духовни търсения, своите въпроси. Спомням се, че преди да вляза в това църковно общество, преди да открия църквата, годината преди това направих една много голяма екскурзия из България. Странното е, че посещавайки толкова манастири и стари църкви, така се случи, че не срещнах нито едно духовно лице. И въпросите останаха у мен. Връщайки се във Варна, обиколих храмовете. Но така се получи. Божия промисъл беше такъв, че се отзовах в този храм. Аз живеех на другия край на града, в Чайка, пък се отзовах на този край. Това е Божия промисъл. Спомням си, че в читалището тук в Аспарухово, всяка последна седмица на месеца, свещениците организираха беседа. Беседите в църквата, значи това става края на 1998, началото на 99-та. Беседите рядко можеше да се чуе църковна беседа пък във Варна, но тези свещеници, които бяха съвсем млади тук в този храм, отец Георги, отец Добромир, организираха всичко това. Обикновено в народното съзнание, когато човек спомене за свещеник или за поп, човек си представя възрастен човек с голяма бяла брада. Аз заварих ни хора на 24-5 години, което изключително интересно беше за мене. Като поменем заедно с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други целият наш живот. Присъединяването ми към църковния живот не стана отведнъж, то стана постепенно. Какво заварих? Годината, когато влязах, тук нямаше млади хора. Освен свещениците, имаше двама или трима млади хора, всички хора бяха възрастни.
Този храм има много македонски бежанци. Бяха на една преклонна възраст. Те са дошли тук със своята вяра, със своята духовна култура, своя изключително богат житейски опит. Общувайки постепенно, общувайки с тях, открих цял един свят. Изключително ценни хора. На нас, младите, в съвремето ни и сега ни имаме липса на подражание в положителния смисъл. Да чуеш техните житейски истории, техния житейски път е изключително интересно. Другото, което имам много ярък спомен, което никога няма да забравя, какво заварвам? Двамата млади свещенци тук се грижаха за едно семейство много бедни деца. Даже български не знаеха, майката психично болна. И свещениците се грижаха за тях. Чувам, че усещам, че тяхната вяра, тяхната проповед отговаря на делата им. Защото едно е човек да го чуеш само да ги говори тези неща или нещо прочетено или така издекламирано, а друго е да го видиш въплътено в живота. Другото нещо, което нямаше тук, значи все още към него период църквата излизаше от своята, така, от своята криза. Изключително трудно е в богослужебно отношение. Нямаше кой да чете, нямаше кой да пее. Имаше тук възрастни, които се въжени, които пяха, но утрените и вечерните, клиросното пеене, което е много особено и е доста сложно, просто нямаше кой да го пее. Четенето също трябва да бъде високо ясно. И тогава свещеник ме пита, можеш ли да четеш? Казвам, не мога. И започнах да чета. Викам, чети това. Можеш да пееш? Викам, мога. Пял съм в трети клас, в хора съм пял. Имам някакъв слух. И постепенно в неделите започнах да му помагам. Тези неща се случат много естествено. Ако съм ги планирал, нямаше да стана така. Владичице, смили се над нас и помогни. Обързи, защото загиваме от множество наши драги мове. Не връщай празни твоите ръби, защото тези земличка беше имаме. Ортопедът доктор Никола Златарски и 18-годишният Даниел Бинев са сред малкото миряни, които тримирят. Един особен подвиг за спасение на душата. Тримирение или тримера, три дена от гръцки, е особен подвиг, който не е задължителен за всички християни. Вземат го тези, които желаят особено да се подвизават. Три дена нито ядат храна, нито пият вода до края на тази преждосвещена литургия. Значи от неделя вечерта до края, до сряда. Това е особен подвиг, който не всеки го може и не е задължителен за църквата. Устава на църквата е подредил кога да са постите, от какво естество да бъдат. Но който не желая да направи това, разбира се, може да го направи. Добре е това тримирение да бъде с благословение, със съвет от духовния наставник. Али, за да бъде наистина спасително за този човек, да не бъде ревност, не по-разум. Защото има и такива случаи, което пък не е добре. Аз всъщност тримиря някъде от около 10 години. Тази година обаче е по-особено, защото в началото на декември се разболях от COVID и бях 18 дена в болницата, от които 14 дена бях на кислород в интензивното. И имах известно притеснение в този аспект, защото се съмнях, че мога да издържа. Това е основното, обаче по принцип молих се една седмица на Господ преди това. Получих благословие от моя свещеник и така и всичко мина много спокойно. За първа година тримиря. Аз съм на 18 години, после от 8 години. Но за първа година се реших да тримиря. Просто до сега някакси не ми е било някаква цел, не ми е било нищо. Просто за първа година реших, защото така го почувствах. И поисках благословие от свещеника, от моя духовен отец и той ме благослови.
И понеже аз съм редовно трениращ, ми каза, ако почувстваш немощ, не се натиска и не прекалявай, но слава Богу, макар и тренировките пак успях. Така, аз сам нищо не мога да направя. Аз без Бог, ако Той не ми благослови, ако Той не ми даде сили, колкото и да стискам зъби, няма да успея. Много храна донесех, защото по принцип трениращите предните години са много повече, отколкото са тази година. Тази година бяха само 4 човека. А пък всъщност преди това се събираха някъде около 8-10 човека и аз предполагах, че трябва да донеса много храна, така както всяка година съм носил, за да може всички, които сме трениращи, да се хапнем спокойно, както и всички, които са присъстват на литургията. Дължително се започва със Симон, защото когато човек 3 дена не пи и вода и не сага нищо в устата си, се появяват едни афти. И всъщност лимона действа като дезинфектант. Аз съм израснал тук в църквата и за всичките години знам, че ако нещо Бог не ми благослови, ако Той не ми помогне, аз сам не мога да се справя. По принцип, нито едно от нещата, които човек прави, не стават без благословията на Господ. Защото Господ не е само Господ на вярващите, а и Господ и на невярващите. И когато някой човек се помоли от сърце за нещо, Господ му го дава, независимо от това дали той е вярващ или не е вярващ. Не знам какво е живот без църквата, всъщност. Нямам се на идея. Не знам какво е сега да влезеш в църквата. Аз тук, ето точно в този храм съм пораснал. И свещеникът може да... Всички всъщност свещеници, които служат тук, те ме помнят от ето такъв до в момента ето такъв. Постриган съм за четец и певец и да, мога да помагам в олтара и да пея на клира, ако пожелая. Не знаеш по какъв път ще поеме човек, но път без Бога какъв път е. Така че, да, винаги по пътя към Бога и към Царството Небесно. Даниел е на 18 години, той е един младеж от това поколение, които се родиха в това църковно общество, което вече се създаде с годините в този храм. Много хора идват млади тук, присъединяват се към църква, защото църквата е общество. Интелигентни, образовани, възпитани, но имат една празнота и тази празнота е именно липсата на общество, което да се опрат. Този свят е съвременния е твърде жесток и твърде груб. И човек винаги търси опора в другия. Тези, които пък израснаха в църквата, това нещо не им липсва. Тях това нещо не им липсва. Това за тях е естествена среда. Много често пъти хората, като чуят това нещо от църковно общество, малко се плашат. Но то е отворено към света. То е много позитивно. Живот на християнина е, имаме специални взаимоотношения. Специални взаимоотношения, в които, ако трябва да изборя всичките добродетели, се стига до думичката любов. Този храм е бил, между другото, към 1999 година, този храм е бил току-що възстановен. 1997 е бил съборен до прозорците и въздигнат наново. С изключая камбанарията, целият храм е построен наново. Храм е бил празен в началото, преди да дойдат новите свещеници. Пък млади хора съвсем възрастни, имало малко. Пък млади хора да не говорим. Нали, трудно, това е за съвременен човек от 20 век. Това е какво сме чували за църквата. И така полека-лека започна църковния живот. Храма се изпълни с годините с ни млади хора. Започнаха да им се раждат деца. Ако дойде тук в неделя опашката за причастници, на децата е тук до другия край на храма. Много, това е голяма радост. С времето храма придоби неделно училище се построи, защото те имаше нужда от тези деца да се обгрижват и те да се введат в вярата. Християнство е начин на живот. То не е ред от заповеди. То не е ред от правила. То е начин на живот. Живот в общение, между личности, между Бога и човека, между човека и човека. И най-доброто общение между личност нарича любов. Това е основата на християнския живот. Да се изпълни любовта, човек много трябва да се потруди.
както казахме на проповедта, да познае себе си, да се бори със себе си, да преборва своите така наречени страсти, ги наричаме в църквата, такива негативни неща. В литургиите наведнъж участва и синът на отец Ясен, Илиян, който сега е на 14 години. Помагам му в богослуженията и в, не само в църквата, а и извън нея, когато, примерно, има задължения. Водосвет, примерно, или освещаване на цяла къща. Той ми помага за много неща, примерно, които не разбирам в църквата. Той ми го обяснява по много добър начин, защото, нали, той е специалист в тази област. И освен за духовни неща, си говорим за други, например, като компютри. Илиан има две по-малки сестри, за които обича да се грижи. И обичам да ходя във всяка църква, независимо коя. Там е много хубаво и спокойно. Да паля свещи, за да са здрави хората. И най-често се паля свещи за моята Леля, защото много я обичам и защото тя ще се ражда. И искам много да... Това бебенце, много искам да се роди здраво. И когато порасне, да е много гордо на своите родители. Семейството. Задача номер едно на църквата, разбира се, да проповядва Евангелието, да насърчава, не на сила, не да ги натирва, да ги насърчава хората към Бога. Задача като че ли номер две на църквата е семейния живот. Семейството е нещо свято. Всяко венчание, което правим за нас, тук е радост. Една изключителна радост. Новото семейство е една изключително нова надежда. Децата са дар от Бога, изключителен. Много важно нещо. Имам Божия заповед, плодете се и се множете, напълнете земята. Отец Ясен и съпругата му Цветелина се запознават по време на църковни беседи, които и двамата посещават във Варненския храм Свети Архангел Михаил. Тя не е изненадана от желанието му да стане свещеник. Спомням си, когато ми го сподели това нещо, той така, ми го заяви доста категорично. Тъй че аз като че ли нямах избор да избирам да или не, трябваше да избирам между него и това да се съглася, нали, той да стане свещеник. И разбира се, толкова, нали, вече исках да сме заедно, че се съгласих да приема това негово желание, дори колкото и трудно да ми бъде. Аз, между другото, нямах много представа от свещеническия живот и живота на една бъдеща презвитера. Обаче, заради това, че вече доста го харесвах и исках да продължа живота си с него, се съгласих. Нямаше никакви проблеми от моя страна. Ами, мисля, че щеше да бъде трудно наистина, ако не бях вярваща. Слава Богу, и аз споделям християнската вяра. И това ми дава сили, дори да има някакви трудности, аз да мога да ги преодолявам, защото знам, че каквото и трудно нещо да се случи, това е по Божи промисъл, по Божи допущение и е за наше спасение. Ние не съм израснала в вярващо семейство, не бих казала, че са вярващи моите родители. Кръстена съм, когато съм била на една годинка и то в къщи. Не знам точно причината каква е била, тъй като аз съм израснала на село, от Плевенския край съм. И са ме кръстили в къщи на една годинка, но след това не са ме водили в храма, не са ми разказвали нищо за вярата. Единствено са се празнували църковни празници в къщи, когато имаме някой именник, тъй като аз съм Цветелина и двамата ми дядовци и носеха името Цветко. И съм кръстена на тях и Цветница беше един наистина голям празник в къщи. Моля се за всички около мен да са здрави, да
аз да не ги наранявам по някакъв начин, защото по някой път толкова ми ядосват, че да мога да направя нещо нередно и което да после ще съжалявам. И се радвам, че имам такава майка и баща, които са християни и още от малко са ме научили на християнството. В началото, когато се събрахме едно ядро млади хора, започнахме грижата към наркозависимите. Тук имаше болни от възрастните хора, християните вече не можеха, примерно, да излизат от къщи, хорихме при тях, носихме им там нафора, четяхме им там канона на Света Богородица, нали, някаква грижа за тях. Като че ли Господ ни даде награда за всичко това. Всички, които се потрудиха безкорисно, получиха като че ли за награда едни прекрасни семейства. Така го виждам и така го усещам и те самите така ми го споделят и го усещат. Този храм е посветен на светия цар Борис Михаил. Храмовете в България на свети цар Борис са изключително малко. На пръсти на едната ръка са броят именувани храмове на свети цар Борис. В този храм аз служа вече 16-та година. Ще стали почти 16-та година. По някакъв Божий промисъл в този храм имаме, отворите църковния регистър, ще видите, ние имаме години с по 200 кръщенията на година. Това съоръжение, което е пред нас, се нарича баптистериум. Този специален басейн, където, в който се кръщават християните с пълно потапене. Като говорихме за свети цар Борис и неговата мисия по кръщаването на български народ, този храм продължава тази мисия. Това е стария кръст на храма. В основата му сложихме пръст от двореца в Плиска, който е двореца на свети цар Борис, където се предполага, че там е починал. Тоест, тук има тази пръст от това свято място. Свещеник Ясен Керчев служи още в два храма. Един от тях е този в квартал Галата, Свето Успение Богородично. Началото на този храм е 1936 година и е построен като параклис от една богата гъркиня, Елини Кюнслер. Идва тук, тогава по тези времена Галата е било едно малко село. Харесва изгледа към морето, харесва местността и благочестивата традиция е била да, разбира се, на християнина да построи нещо, да параклис или да дари икона. В случая тя заможна гъркиня строи този малък параклис. С годините този параклис е престроен. Строи се и по-късно камбанария с богати дарители. Този храм, историята е малко по-различна. В квартал Галата е имало друг храм. 1940 година възнамерявали се да строят друг храм. Почти се го построили, но след 1944 година строителството е спряло. Храма се казва Свети Кирил Методи. И тези стари икони, които виждаме тук, те са всъщност от този храм, който е тогава е съборен. Останало е мястото, като и още се назовава църковното място. То си е притежание на църквата. Дай Боже, след да имаме възможност да построим тогава там на това място параклис или дай Боже храм с времето. И така, но това се зависи от благочестието на християните, от тяхната вяра и техните възможности. Това е моя призив като свещеник в Българската православна църква. Призив към всички, особено към младите хора, намерете своя храм, намерете своя свещеник, питайте го, вижте го, запознайте се с него, окажете му помощ. Всеки храм трябва да има своята уникална мисия, да оставим, да изградим едно по-добро общество и да оставим на следващото поколение нещо по-добро.
Разбира се, отговорни сме да оставим вярата, защото вярата е предание от човек на човек, от сърце на сърце. Отговорни сме да оставим вярата, да оставим нещо по-добро след себе си, отколкото сме заварили, за да има, да има живот. Мирен, градивен, смислен живот.